проблем при регистрацията в единната система за ранно оповестяване за пръскане срещат пчеларите. Имаме забележки, тъй като има възрастни хора, които не разполагат със съвременни средства за комуникация, нито пък имат електронни пощи или модерни телефони, за да могат да получават тези съобщения и се надяваме, че ще има някакво развитие. Аз лично още не съм се регистрирала. Срещнах затруднение, опитах, тъй като трябва да се отиде на място на пчелина да се вкарат GPS координати. За единия пчелин го бях направила, за втория си пчелин не успях да го регистрирам и те първо ще го направя. От 1 март собствениците на пчелини ще бъдат уведомявани за предстоящо пръскане с препарати за растителна защита единствено чрез системата, не както до сега и от кметове на населени места. Даниела Челебиева напомни, че сега е най-подходящото време да се проверят пчелните семейства. Дали има достатъчно запаси с храна, с пчелен мед, тъй като по това време на годината, когато е топло, те започват да правят пило и да намаляват техните запаси. Хубаво е над кълбото, където е пилото, да се постави по една питка, за да има храна. В моменти, когато стане застудяване, те да могат да взимат от тази питка и да си хранят. Даниела Челебиева добави, че за здрава имунна система е хубаво да се приемат пчелни продукти.